Гласувах за Варна такава, каквато искам да я видя. За моят любим град, да бъде много по-красив и много по-хубав. Такъв, какъвто може да бъде, но не е. Много неща се направиха в Варна, но могат да се направят в пъти повече. И ние сме убедени, че след днескашния ден ние ще имаме възможността да покажем на варненци, че можем да направим Варна наистина много по-красив град, че може да се работи много по-ефективно. Смятам, че в живота на всеки един от нас има моменти, които са много ключови и ние не трябва да ги изпускаме. Днес е един такъв момент. Всички граждани, всички варненци призовавам да излязат и да гласуват, защото това е един изключително важен ден, за да може следващите 4 години, а и много повече, да знаем, че ние сме дали всичко от себе си, за да може Варна да тръгне напред. Това е важното. Днес, колкото повече хора гласуват, толкова повече купеният и манипулиран вод ще бъде занулен. Колкото повече хора гласуват, наистина Варна ще има много по-голям шанс да стане по-добър град. С машина или с хартия гласуват? С машина. Призовавам хората да гласуват с машини, манипулациите са по-малко и невалидните бюлетини няма как да съществуват с машини.